Абсолютно на същия кораб. Не, то е малко по-различен, да е дизайна. Иначе същото. Еми, хапнах, ходих до маркета, взех една вопка да има. И да ви покажа другата палуба. О. Падно си е. Не, че нещо се види, но... Камион ли? Само това. Ние почти стигнахме, сигурно. Ей, там горе, не моля скача. Сигурно може. Виждам брега. Ама си е хладно. Без да ви лъжа. Гледах пак парфюмите. Горе-долу харесах няколко парфюма за нашите. Но ще чакаме намалението. Ще му казвате, ако няма намаления, другия път, дано да има друг път, като дойда, със сигурност ще взема. Малко слизам от кораба. Опитах се да го оставя на шишето. Разбира се, съм взял. Айде да не показвам сега, марки няма списък. До след малко. Айде, да видим колко работен ден имаме. Час и 22 минути имам. Уидям. Добре мина това плава. Добре мина плаването. Скарам всички посуди. Два телефона, много тъжат бе. Далешки. Далешки. Така. Трябва да сложа началника. Задължително. И чакаме да почнем. Да слизаме. Пожегава в камион. Не знам какъв ми е късмет, ама винаги последен слизам от тези ферибот. Представате ли си? А гледай, зад мен само нашата колона, най-дясна. Мани, другото, забравих да погледна дали съм за контрол. Направо изключих. Ядъл, после ходих пуших и слязох там в, да разгледам парфюмите и после пак ходих да пуша на другата палуба и забравих да ходя догоре да видя дали съм за контрол. Надявам се, че не съм.
Надявам се, че не съм за контрол. Ето, един от последните 10 камиона съм. Продължете да следвате пътя. Имам 54 минути. Вече си друго си караш от дясно. Трябва да побързам 30 км, сега ще стигна в Мело Ябло. Ми го дава, че съм още в Англия ли, бе? Няма да го разстартирам. Ще опашки, бе. Ало, тук са ще ми стъпини.
чакай, сега ще се опитам да го науча. След 1 километър дръжте вляво. А трябва да държа вляво. Не ясна това е. Как не ме пуска? Дюнкер, идвам, Дюнкер! Ще да звънаме на Краси. Дръжте вляво. След 400 метра, дръжте вляво. Питам го, спиши той ка Найвър. Само споделам. Дръжте вляво. Продължете да следвате пътя. Какво стана, брат, че ми следва? Да. Сега се качвам на 16-ката. Добре. Дали ще има места? Има камиони отвънка, сега ти пускам един друг паркинг, той е пуснат. Нищо няма да плаща, но казвам номерата. Ама той преди него ли е или след него? Отстрани него е, бе. А, добре. На 2 км бе, денка. Времето ми изтича. Няма ядове, на 14 часа 59 минути съм. Колко по-зле му остана? На 14 часа 59 минути. Не, базикам се. 14 часа и 13. А, не стигаш, бе. Тени колеги ми казват, те тук е до полея да има някакъв паркинг пак на Снап. Мае сега го виждам от лявата страна. Не, Мари там си има шапка. Там си има мангасари. Окей, слушам, изпълнявам. Пускам ти, ако на Дюнкер е пълно, отиваш ето да това на 2-3 км. Добре, мерси. Ми ти какво направя, къде? С какво стана? Аз сърце съм бицата, не мога обратно в момента. А, ще чакаш до утре. Утре, оля ми каза 8-9 часа.
проблем. Еба. За първи път правя мисълка за душа навътре, но и проблем е най-късно. Ужас. Е, бе, знаеш ли след 10-ти дали ще има промоции на кораба, бе? По принцип има ли? Е, нямам идея да имам. Е, миналата година нямаше ли? Не мога да си спомна, брат. Ама, има нещо, като трябва аз ще взема, бе. Е, да, бе, да. Ако приема аз съм там или ти там, аз ще взема, няма никога. Еми, то не знам, аз сега... Дали ще ме върнат още един път до Англия, не се знае. 100%. Да, но? Ябе да беду. Да. Обърнах на Уинки, бе. Епа, да бе, ти си почивка. Много ясно. На здраве! Можеш да кажеш и на бандата. На здраве, на здраве. Да. Абе, качих се на кой е ферибота, вечерах, всичко е точно иначе. Да. Аз даже и днеска не усетих как мина тоя работен ден, човек. Там чакай и то мина деня. Само чакаш, фери, боти, мери, боти. Два дена в седмицата... Айде да не е два дена в седмицата, един ден в седмицата, като пътуваш с фери, бота, що го да го отписваш. Ами то, нали, викам аз за фери, бота... Минимум по 6 часа не се качвам, защото то няма смисъл. Еми, аз съм изключение. Не, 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 че не съм правил яд, нали, като отида, така че на 4 часа, ама варил съм късмет, между другото. А сега да си направя 11, а? О, ден кака ти печелиш по следя, де? А, е, окей! Те не знам. И колко имаш, проверил ли си при едно от Юнкер до адреса горе-долу, колко? Не знам, трябва да видя. Сега ще видя. Ти ме тикам горе, долу, долу, долу. 200. 200 км имам от тук. 200 км? 200, да. Е, горе, долу, тръгвам. Ема то, ако тръгна по-рано, ще ме фанат всички най-големи задръствания. По-добре тръгна по-късно. Еми, по-добре. Ми то не е в 6, ще трябва да тръгна, ако трябва да правя 9 часа. Горе-долу. Сега сме 9:40, да, докато паркирам, тъмам, да. 6, всичките. Задръстване и обирам. Ще видим, а? Ти как прецениш, да? Той бе стоит с собой за девятка, тя види, когато прецениш. Да. Долу да има място. Само там, да. Баня. Защото това не аз никога не съм. Нали те вика, че пак всичко има, но... Това вече... Не знам, али по-заредието с паните, с туалетния сусъл, али вика, че има, не, ама... Как със туса, нямам идея. А на то другия къде си ми го пратил ли? Да, ако нямам на 1 км. А пак ли е на Снап, е ли? Да, бе, на Снап е. Ето, на дюкер е машинката, но това е на Снап там, казваш. А дюкер е какво взимаш и то без никъде, да, сещам се.
само взимаш една бележка, после и то автоматично после ти отваря вратите. Да, машинката и после като издаш, после като издаш, тикаш билетчето и то машинката ти отваря. Да, да, нещо такова беше, да. Ако няма места, значи те ще са го затворили, нали? А? Ако няма места, те ще са го затворили, нали? Няма да ми дадат да влезат. Да, то ще има бонуси или камиони. Ако има, караш, нали, смисъл, ако е отворено, нали, там нещо няма места, караш направо, въртиш на кръговото обратно и се връщаш пак на кръговото към след паркинга да се паднат. Тя на мигацията ще закарат всички на координатите. Може и чукнеш директно от Google Maps, няма проблем. Да, бе. Ще ги рендосвам наред. Както обикновено. А, днес към има снима една камера, тук имаше да е дебело. Много дебело, али? Скоро до 15 км. Ай, към 200 евро. Балката окопава. Да, но да не му е изтръкнал, уж пред, точно преди я намалите, ама знам колко маща. Е, тя ще дойде, с оремаркето ли те снимава или от влекача? Не, то трябва да влекате. Стискам ти палци. Аз съм плащала една от Италия. И пък му дойде се, по-друга. Не е давала? И малко, да. Като завеям, така е. Не, па да. На всеки се случва. На всички ни се случва да ядем глоби. Е, бра, имал съм коментар, примерно като удариш ртата, глоби едно друго, какво остава за тебе? Кажи, плащаме ли много глоби на месец? По принцип. Мане, не питай, аз по едно време, знаеш ли как бях направите курсове, по едно време всеки месец има горе долу 150 лева, по 35 лева, по 35 лева. Ма къде е това? На излизане от България и на влизане от България. Там по Ездра, по Врата, къде са слагали предлоги. По едно време вика, мама ми вика, да е с по-страна полицията, ме ми вика, какво става? Ама се с камиона ли е ли? Да бе, с камиона, с колата нямам кой. Е, да, нали ти се викам, една година с колата, пришли я карам. С камиона си към тях бе направите курс. Оцеля някой лек това, братче, гам, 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 ей тига, оп, 35 евро, айде навършта не пак. Ми те се събират. Да. Да, аз в България мисля, че с камиона не съм имал до сега. Аз точно си имам, а не, имам и с колата. Аз съм противоположност на тебе. Ама па ти тук в Европа не ти е идвала нито една снимка, доколкото знам. А, имам две от Австрия. А, да, с тех забравих. И ти нашия кръв е полет е подземната пука от Австрия. Той ще е зерен. Мамо... Значи, нали, там след 22 европейско, нали, става на райони там... 60, да... И аз спирам точно преди Зубен, ще спирам на Зубен и знам, че имаме една, защото имаше един приятел там. И си карам и говоря с... на баща ми един приятел от служебния телефон. И си хващам моят телефон в този момент, точно преди камерата, да видя колко че са знаете, колко са. Ама човек да не видя на това, да не видя на трансикта. И си паща телефона да видя и в това не штрака камерата, нали, се закрещава скоро и отделно, нали, да видели на снимката и телефона.
Смятай! Викаме, аз случил, разбираш, аз знам, че ще дойде, но и баща ми издал, вика, какво пража, вика, карам се какво. Къде ми вика едно писмо, от Астрия, виждам, а, и кажи, вика, краят на туда. Ама ти знаеш, че умо, вика, се отпихнал. И вика, и ти телефона в ръката. Ама и снимката са ти пратили? Да, и снимката от чудовището, между другото. Да. По принцип не ги праща. Ето силно, не, за доказателство силно. Еми да, най-вероятно, да. Вика, 80 евро, вика, има за конци. 80 евро за телефонното, нали? Кото имаш и преведено, вика, къде ще бъдеш. Е, ти много нависоко си го дигнал този телефон. Ами, явно да, ами, ти много да става, бе. Е, да. На всички се случва. Рано или късно. Повече в Бокса, по-вредно. Иначе в Европа горе... Ей, чакай се, защото се сетих, братле, извинай, че те прекъсвам. Чуй са, забрах да погледна дали съм за контрол. Проблем ли е? По принцип. Да, ма ти си празен към контрол, бе. Не, бе, ти си празен. Е, по принцип, ако си мислиш, па не съм празен. Не, бе, не, бе, проблем. Ти си празен към контрол. Е, па, да я знам. Аз да те питам. Забравих, човек. Ядох, после се знах там на долната палуба и направо... Не, бе, че. Имам 4 км. 34 минути. Ти толкова късно спирал ли си на Дюнкер? Едни от нашите викат, няма да има место там. Сигурен ли сте, колеги? Те няма. Е, да. Ами сега ще видим. То за колко места това от Дюнкер? Ти не знам колко са, ама е доста. Дано да има човек. Ако ли не е, да я знам, ще карам към адреса. Да, бе, ти ми даде друго. Ти ми даде друг адрес, такова, паркинга. Те адаптивни фарове само ни заслепяват. На завоите. Кой е това, бе? Некъв. Е, що го описал? Нямам представа. Да не са го махнали от линията нещо? Заради някакви. Не, па я... Артист е Болшой театър при нас, бол. Не, па. Не трябва да се обръщам много, много внимание. Верно. Някой не заслужава такива внимания. Ми да ти кажа честно, горе-долу 75-90% ли заслужава. Да. Броиш ли дните вече? Абе...
Знаеш, че има Final Fun? Какво, какво? Доколкото разбрах, ще събираме Барселона, Мюнхен, Манхайм и Бавия. На Луна няма? Май няма Луна. Какво? Няма да, да ни срещнат, брат ми. Няма да се срещнем, да? Няма камиони отвън. Излезе тога. Снеси го малко повече денка. Да, без знам. Има ли курс? Що няма? Колко ти виждаш? Не, не, няма. Ей, трябваше ли да взема билет тука, бе? Или то ми го отваря направо? А, да, от второто, от второто. Втората бариера се отваря машинката, на второто тъкаш на билет. Сега търсенето започва. Еми, къде намериш една студентка? Еми, те са го задръстили на там. На къде? Фащам и аз не знам. Не, бе, карай направо. Само направо? Карай направо. Само направо, карай. На ремаркето казваш так 600, не това съм го карал. Е? А, камион 600 на Дискордия. Още е слона. А, тук. Ааа! Тук стана на валица, неква. Ти разместа. Еми, да. А, карай направо, ще миниш един кантар, ще се бади в дясно. После ще стиш така леко в дясно, нали, на мой, после е ляв. И там се търси, там имаме тъп пред. Най-далечната точка от туалетната, нали? Е, далечна, далечна, колко е на минутка пеша е пара? 1 километър. Е, не бе, не бе, не бе. Идеално. Намериш? Не, еми те спрехме. Защо са те пуснали, значи имаме аз? За има и доста дискорди. Бе, тук винаги има денка. Ти са чак кога си за разтворена? Петък ще можеш ли? Колеги съм за страна. И са те срокова. А лошо е, че по наряд съм за горе-долу за 20 минута около Лондон някъде, а по допълнение съм за Бирмингъм. Ето, нали ми каза, че ходи на другия паркинг, виж, дошъл тук. Ей, то колега на кораба, къде се видях. Е, ма много фригота има тук, бе. Тук
Ма наистина са доста. Чакай, аз ти кажа за адреса в Англия, викам, че я видя къде е, бе. Но то на всека е фригота. Право ли? А? Има много места. Има много места, но има фригота. Е, какъв е проблема? Е, между двете да спи. А, бе, паркирвай се, бе. Не, ето и това е фригота. Къде съм? А, че аз съм Абдискова, аз съм околонен. Бре, на документа, защо пише Бирмингам, бе? Айде, де. Е, след това нашето мъдрешко, да. Ще да видя поне стрибочката, да. Че не виждам на това огледалото. Ура! Сряда, четвъртък. Аз съм за Рим. За Рим. Под Рим съм даже. Да. Те отзад в тези бордюри, моля да се удари на маркето, бе. Чакай аз да видя. Чакай. Не. Тъмо ли това, а? Да. Те са си го измислили хората.
Паркирахме банда. На 14 часа 38 минути. Право пускам пауза. Бум. Водач, край държава. Франция. Да. Ти не може спрашаваш де, какво ми се случи, брат. Какво? За 4 тона товар се свърля 20 кола. Те, баба ти се степ. Не знам, право ще почина ти. Аз имах 16 колана, аз нямам точно. Друго ми се скъса, разбираш. И те ми даваха 4 колана. После трябва ги оставя като разтоваря и трябва да дадат някакъв документ, че съм ги оставил. Товарих едни типа на трансформатор, човек. Mm-hmm. По това наред, колко горе-долу бе, 4 реда по 2,8 на трансформатора. Значи те си имат специални уши отпред и отзад по 2. И искат по 2 колана, разреш, отпред и отзад. И аз каме, по-добре, викам, банк, майката, защото той беше казал първоначално, че нали са по-малко. И каме, тама е 16 колана, идеално. За 4 тона. По едно време, Батиса с тебе по едно време само вика, скуза, викам, пуста, викам, си викам, пуста на пася. Скуза, муза. Той казва, викам, много стрем си, викам, много, нямам колани вече, викам. Викам, много. Ти се видял приключение. Не бе, то не е приключение, ама. За 4 тона. Викам, и аз викам, това, нито към, нали, гледам си председам, защото тук е долу, горе, там, нали, бързо, на едно, друго. Да, ти се къни мръдно, бе, човек, нали да падне нещо надолу, тежко нещо. Къмпал, майката. Той си по трасете и жената ми дава документи, че гледам 400. Представ. И аз съм към лата, фак, и към 20 кусолата, вика, за 4 тона. И гледам на Ангелин, че си написал, вика, краси, достава, бе, това на ти. Аз съм, да, бе, да, това, аз съм отрема, викам, камичката, викам, да, но не ма бава. И викам, за първи път, викам, се случва през лоя живот, викам, за 4 тона и 100 в първа 20 кола. Не, не. Абе, тама, викам, 100 ред на мисия, я викам, чакай, викам, сега ще се обада и ми звъни. Абе, дали ли са си подложки? Викам, и аз свършив гумите, викам, ние нарядах, гумите правиха подложки, едно от друго. Даваха ми, викам, 4 колана, викам, защото нямах, аз там, мисля, да се набирам, викам, някой колега, нали, който е в района да ми докара някой колан, нещо. Защото аз имам двама, те са скъсен, те ми вършат работа. И тя вика, добре, вика да знам, защото ми бяха пратили, вика, смисъл, нали са и пратили имейл, вика да знаеш, имаш ли документ, вика, за тия колани? Аз викам, не, викам, никакъв документ няма. Искай, викам, адреса, като разтовариш, там ще ти дадат един лист аршайн, да ти го пишат и вика да ти го печатат, че си ги върнал. Ей, викам, окей, викам, но не забравя. И ти забрали? Мисля сега като влезна утре, нещо като тръгна на екрана, нещо им дадат. Това да си взема колан, че аз нямам колан, че съм 16, брат. И гумите ми, гуми почти нямам вече. Чакай, брат ми, само... Ей, ти сменил профилната ли, бе? Да, смених. Де? Супер е. Крайно време беше. От кога ме връкаш за тази профилна? Чакай да ти напиша един коментар.
6-тия корида, 10-те ги дал на ония паркинг за зор за мам, брат. Добре. Чакай само малко. Брат ми, така банда, това беше от курса ми за Англия. Беше ми драго пореден път да ви покажа как премина всичко това. Надявам се, че ви е било интересно. Утре не мисля да продължавам да снимам. Все пак съм за Италия, нищо не, ново под звездите. Случайно, ако нещо ми дадат за Испания, ще го снимам. Защото предполагам, че от Италия за Испания ще ме изпратят и после направо прибирането. То още малко и се прибираме и там ще бъде хубаво. Живи и здрави, лека вечер, на здраве. Краси, кажи и ти нещо. Еми, на здраве от мене и да са живи и здрави. Да. Айде, лека. И да лайкват, да шарват, да коментират. Да.